Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 4 юни петък. В началото на емисията ето и по-важното за деня накратко. Бъдете с нас. 17-годишно момиче от град Перник се нуждае от животоспасяваща трансплантация. Община Струмяни стартира изпълнението на проект по програма Интерек Гърция-България. Понижава се изкупната цена на кравето мляко, констатира стопанин от село Рупите. Презентация в Трето основно училище Христо Ботев Сандански по повод утрешния ден на околната среда. С дефиле на участниците беше открит 22-ят международни детски конкурс Южни слънца Петрич. Заедно за по-чист град екоинициатива на община Сандански. 16 фолклорни колектива ще участват в юбилейното издание на националният фолклорен конкурс Оросевия Цървули Секинат. 17-годишно момиче се бори за живота. Цвети Страхилово от град Перник и нейното семейство търси подкрепа за извършването на животоспасяващи медицински интервенции. Необходими са средства за спешна костно-мозъчна трансплантация, тъй като лечението досега с химиотерапия не дава резултат за живота на Цвети. Как можем да помогнем на момичето? Чуйте в следващия репортаж. Едно 17-годишно момиче се нуждае от подкрепа. Тя се казва Цвети и е от град Перник. Обича България и родния фолклор. Пее народни песни от невръстна възраст. Печелила е много отличия. Животът на Цвети обаче се променя през месец април тази година, когато чува тежка диагноза. Семейство и съпричастни хора искат да върнат усмивката на Цвети, а това ще стане с животоспасяваща трансплантация в немска клиника. За да бъде спасена Цвети обаче са нужни средства. Цвети е едно прекрасно детенце и тя се нуждае от лечение най-вероятно в Германия, защото за съжаление България не може да й бъде оказано такова. Тя е с Т-клетъчна лимфообластна левкемия, много сериозно заболяване, установено от преди няколко месеца, от април мисля, че тя я лекуват от януари месец в ИСУЛ София и Пирогов съвместно двете болници. За момента бяхме на среща с редица доктори, за министъра на здравеопазването Златанов. Те всъщност ще изпратят оферти към три клиники в Германия, за да видят къде ще е най-подходящо да се лекува, да продължи нейното лечение. Така че трябва да се съберат непосилни за семейството суми, може би около или над 200 000 евро. Още нямаме оферта изготвена от самите болници, тъй като трябва да се предоставят редица документации, които не са готови все още към този момент. Дават ли шансово от тези клиники предварителната кореспонденция в тази посока? Каква е за лечението на Цвета? Никой не ни е казал окончателен отговор. Винаги има шанс за човешки живот, така че ние сме длъжни да опитаме всичко възможно. Трябва да бъде направена трансплантация. Така. На костен мозък, да. Трябва да бъде направена трансплантация на костен мозък. Тя има сестричка, по-мъничка, която за момента е подходящ донор. Правят се също изследвания и на двете дали са съвместими. И чакаме резултат. Как да се изпрати детето за лечение в Германия. Какво можем да кажем като призив към хората? Как бихте се обърнали, познавайки семейството и самата Цвета? Това е едно страхотно семейство. Цвети е страхотно българско дете с български дух. Аз се обръщам към всички хора да отворят сърцата си и да помогнат с каквото могат. Тъй като на всеки може да се случи и никой не е застрахован утрешния ден, да не дава Господ, ние да сме на място на това семейство. Така че призива ми е всеки да отдели от залъка си и да помогне с каквото може. И един последен въпрос. Колко нормално е това да се събират пари непрекъснато в кампании, за да се помага за живота на деца в една държава? За съжаление, това е държавата, в която живеем. Не е нормално, но е необходимо, понеже става въпрос за човешки живот. Това дете дава мило и драго за България. Тя пее чудесно български фолклор. Има редица медали, над 50 златни медала от участие в редица концерти, фестивали. Тя е наистина един родолюбец. Страхотно дете, страхотно дете. Всяко едно детенце е чудесно.
за нея не мога да кажа нищо повече, освен че е уникална. Тъжно е родителите на Цвети да бъдат в тази ситуация, да разчитат на милосърдието на хората, за да живее детето им. Но всички ние, българите, не един път сме показвали, че болката на другия е болка на всекиго. Призивът е за помощ, защото Цвети е само на 17 години и трябва да живее, да бъде усмихната и да радва със своя глас. Кампанията за Цвети започва и ние не трябва да я оставяме сама в битката за живота. Полицейски служители от районното управление в Сандански проведоха акция по линия на противодействие на продажбата на артикули от търговски магазини без съгласието на правопритежателя на изключителното право върху тях. Проверени са складово помещение и магазин за детски дрехи в курортният град, от които са иззети 711 броя артикули от различни световни марки. В обедните часове на деня в склад за облекло в град Сандански са намерени иззети още 306 артикула спортни стоки, носещи марките Adidas. За случая уведомена компетентната прокуратура, образувани са досъдебни производства, работата продължава. Община Струмяни стартира изпълнението на дейности по проект предоставяне на здравни грижи и социални услуги за уязвими групи по линия на програмата за трансгранично сътрудничество Гърция-България 2014-2020 година. Целта на дейностите е да се повиши информираността сред населението по важни здравни теми, като например превенцията срещу рак, диабет, затлъстяване и стрес. Повече в репортажа на Майя Алексова. Община Струмяни обявява месец юни за месец на менталното и психическото здраве, чрез различни семинари, срещи и прегледи при лекари и медицински специалисти. Жителите на общината ще могат да се информират и запознаят по-детайлно с превенцията срещу различни болести. Семинарите ще включват теми, засягащи както психическото ни здраве, така и физическото. А повече за проекта пред нас разказа Фиданка Котева, заместник кмет хуманитарни дейности. С днешна дата даваме старт на инициативи, които са включени с част от проектните дейности по проект HS Care, който община Струмяни реализира по програма България-Гърция, съответно с партньори община Тополовград и партньори от Александрополис, Гърция. Идеята всъщност на този проект и конкретната дейност, основна целева, която ние имаме, е изграждане на Център за обществена подкрепа. Това е една тотално нова сграда в село Микрево, в квартал Нова махала, която ще бъде оборудвана. И идеята на този център, естествено, ще бъде подпомагане, социализация на уязвими групи, които са в нашата общност, тук на територията на община Струмяни. Като съпътстващи мерки по този проект, ние реализираме една кампания «Месец на физическото и менталното здраве» през месец юни тази година, като сме подготвили редица инициативи, с които целим да популяризираме здравословния начин на живот и превенция. Имаме през този месец заложени безплатни консултации с психолог, госпожа Красимира Тасева, която е в нашия Център за социална рехабилитация, и доктор Когушев, също тук, който има здравен кабинет в село Струмяни. Така че нашите жители, които са на територията на община Струмяни, ще имат възможността безплатно да се консултират и да проверят своя здравен статус при съответния специалист. Къде ще бъдат провеждани семинарите? Семинарите ще бъдат провеждани в различни места, както споменах вече. Следващата седмица започваме тук, в село Струмяни, в читалище Будител. Като таргет групата ще бъде пенсионерския ни клуб в населеното място. Ще имаме семинари в читалището в село Микрево, където там също имаме таргет група и пенсионерски клуб, и уязвими групи, и хора от малцинствата. Ще имаме и в Центъра за социална рехабилитация и интеграция, където вече диапазона е малко по-стеснен. Това ще бъдат хора с увреждания, съответно семейства, деца в риск. Така че сме се постарали максимално да обхванем хората, които биха имали нужда от подобни съвети и консултации. Надявам се, че ще се поздравим с един успешно така реализиран месец на здравето в община Струмяни.
Информационната кампания «Да бъдем здрави» в община Струмяни стартира от днес и ще продължи до 29 юни, а семинарите започват от 10 юни и приключват на 25 юни. Актуалната информация за събитията може да бъде проследена на официалната страница на общината във Facebook. Изкупната цена на краве млякото сега отново е проблем за стопаните и недостатъчна, за да покрие вложените инвестиции. 50 стотинки за литър е предлаганата от мандрите. Това ни разказа Димитър Господинов от село Рупите, който има свое дългогодишно стопанство. Трудностите обаче не ме отказват, споделя още пред телевизия Запад фермерът. С Димитър Господинов ви срещаме в следващия репортаж. Димитър Господинов от село Рупите е потомствен фермер. Преди повече от 3 десетилетия неговите родители започват да отглеждат животни. Днес Димитър се грижи за стопанството, което наброява над 70 единици животни. Отглежда крави от порода джерсей, които по негови думи са на изчезване. Проблемите пред стопанина сега са свързани с продажбата основно на добиваното ежедневно количество мляко. Цената е срината, но не за първи път, казва Димитър Господинов. Трудна е реализацията на пазара, ако нямаш гарантирано изкупуване от мандри. Цените на млякото от 90-та година гледаме животни. По 30 стотинки литъра сме давали, по 300 литра всеки ден. Сега в момента мандрите го изкупват на 50 стотинки. Питал съм за цената преди един месец, защото изкарваме 300 литра мляко всеки ден и не е подходящо. Даваме разход 100 лева брашно имаме всеки ден. И напред си вие сметка, 300 литра по 50 стотинки са 150 лева. 100 лева за брашно, 50 лева за този труд 20 часа. Всеки ден до 1 часа вечерта съм. А какво се случва с млякото, когато нямате договорни отношения с мандра, която да ви гарантира изкупуването на цялото количество? Еми, по принцип ме познават много хора. Аз съм на борста вече 10 години. Преди бехме на по Петрич там. Да. Както другите колеги по тротуарите, продаваме на бутилки 2 литра, 3 лева. Единствено аз така държим горе-долу цена. Другите намалят вече, защото гледат да си го продават хората. Ама е сега топло и не върви много. Зимата по-добре. Може да се съхранява? Съхранява се няколко часа. После се прави нещо друго, дава се на животните и това е. Аз всеки ден по 100 литра давам млеко на животните вместо вода. Няма къде да го откарам. Миналата година Димитър Господинов е изгубил 9 крави и телета. Починали се по различни причини. Сега е принуден да продава от животните, основно мъжки телета. До някъде се ползваме, не са много, обаче горе-долу. По-хубаво е бесич, как се казва така, да няма. Работиме вече 30 години, непрекъснато, отглеждаме крави. От една страна за препитаване, от друга страна от мерак. От мерак? Да, повече от мерак, колкото... Не виждам някой да е станал чурбаджия от животни от Петричка община, ако се занимава с честно животновътство, така да се каже по-български. Субсидиите не са достатъчни, обаче така са преценили хората, къде зависи от тях и това получаваме. Пасища и мери? Имате ли които пак да ви дадат глътка спокойствие? Пасища и мери, минаха 5 годишния договор, сега подпишехме нов договор, 140 декара имам подходящи, къде са внесени вече качени в служба земеделие, като 190 платихме за община Петрич данъка там по 6 лева. Обаче 50 декара някъде близо не влизат в нормите там, как се казват. И това е ощетение, обаче за следващия път няма да е така да си плащаме толкова, ще си платиме за 140 декара за тези животни. Нещо е малко, ама толкова са преценили и да недоволстваме, няма смисъл. Само ще създаваме излишни проблеми. Работният ден на Димитър Господинов от село Рупите започва всяка сутрин при изгрев и приключва в полунощ. Трябва много труд и грижа. Привързваш се към животните и когато загубиш някой от тях, тъжиш много, обяснява фермерът от село Рупите.
Представители на Регионалната инспекция по околна среда и води Благоевград, басейнова дирекция Западно-Беломорски район и природен парк Беласица представиха днес на четвъртокласници от трето основно училище Христо Ботев, град Сандански, специално подготвена презентация във връзка с отбелязването на утрешния световен ден на околната среда. Да се научим да опазваме околната среда. Това бе основната идея, заложена в посещението на представители от Регионална инспекция по околната среда и водите, басейнова дирекция Западно-Беломорски район и природен парк Беласица при учениците от четвъртите класове в трето основно училище Христо Ботев, град Сандански. Тук сме по повод деня на Световния ден на околната среда, който се провежда всяка година в световен мащаб на 5 юни. По този повод бяхме поканени от директора на трето училище да поговорим с децата от четвърти клас, на които да им обясним точно каква дейност извършваме и как точно опазваме околната среда. Също така, след като запознаем децата с дейността на институциите, които опазваме околната среда, ще направим разни други игри, които също така ще им насочат вниманието за опазването на природата. Каква е основната ви цел? Какво искате да разберат от вашата презентация днес децата? Искам да разберат, че има такива институции в държавата, които полагат усилия за това да живеем в един по-хубав град, за това институции, които следят как и къде се изхвърлят отпадъците, институции, които следят дали е мръсен въздуха. Искам да разберат, че водата, която пият, не идва просто така от планината, колко е трудно тя да се пречиства, колко е важно, нали, да се пести. И най-вече екологичното образование е много важно и колкото по-рано започва да се осъществява, толкова по-добре, защото когато са малки децата и когато им се насочи вниманието към тези неща, техните действия влияят и на възрастните и се надяваме по този начин чрез децата да променим нещата и да живеем в един много по-чист свят. От природен парк Беласица пък бяха подготвили интересни игри за учениците. В деня на опазването на околната среда решихме да се включим чрез екологични игри, които сме разработили в природен парк Беласица. Естествено, една от тях е играта екосистема, защото чрез нея децата успяват да разберат колко са важни усилията на всички нас в опазването на природата, в опазването на земята и много се стараят. Между другото, в края на играта са осъзнати, че общите ни усилия, общата ни грижа, всъщност това е нещото, което може да помогне да живеем в една по-добра околна среда. Другото, което сме им приготвили, са дървените пъзели, които играем под формата на състезание. Целта е, това са видове животни от природен парк Беласица, целта е да могат да ги подредят по правилният начин и подреждайки ги, те се запознават с съответните видове. А децата бяха възхитени от презентацията и слушаха внимателно съветите, които получиха от техните гости. Сцената на градския площад в Петрич оживя от ферията танцови и певчески изпълнения на деца от цялата страна. Това се случва в 22-то издание на Международния детски конкурс Южни слънца. Истинска емоция сред жителите на града предизвика дефилето на участниците в конкурса, което мина по централните улици на Петрич. Петрич посрещна усмихнати, пременени и талантливи деца от цяла България в 22-то издание на Международният конкурс Южни слънца. Той се организира от Министерство на образованието и науката, Националния дворец на децата, Общински детски комплекс Петрич и Община Петрич. 700 са участниците от различни колективи в четирите направления на конкурса. Вчера те преминаха по улиците на Петрич в традиционно дефиле, с което се открива всяка година под съпровод на фанфари Международният конкурс Южни слънца. Thank you.
Ръководители от близо и далеч адмирират провеждането на подобни творчески конкурси, които ангажират вниманието на подрастващите и ги мотивират в конкурентна среда да покажат най-доброто от певческото, танцовото и изобразителното изкуство. И мнението ми е, че трябва по-често да се случват такива неща и колкото може във всеки град. За съжаление, при нас нямаме такива празници и се надявам в някой ден, прекрасен ден да се случи. Аз затова идвам тук вече 17 години, защото е много хубаво. Хората са много приветливи, става много прекрасен фестивала. С нашето участие носиме северняшкото, да присъства и тук северняшкото. И дано е хубаво. Любовта към фолклора, как успявате да я поддържате вие, подрастващите, защото всяка година излизате внушително с изключително голяма група? Ами, с много работа. Много работа. Децата са прекрасни и бързо се палят, стига да умее човек да мисля, че успявам, да ги запаля и наистина могат много и то много добре. Има ли нещо, което да препоръчате на организаторите на Южни Слънца, да се подобри, да се надгради или развитието през годините, което вие следите непосредствено, е удовлетворяващо? Ами аз ви казвам, че съм много доволен. Това означава, че са супер. Тук в Петри за първи път участваме. Групата се казва Dance Crew Onyx. Танцуваме хип-хоп и брейк танци от време на време народни. Как се чувствате атмосферата преди самото начало? Много добре, страхотно. Благодаря ви. Децата, вие как се чувствате? Екстра, супер. Колко танца? Един танц съснувахме. До година живи и здрави, повече. Добре, какво пожелавате на организаторите на фестивала и на всички? Все напред, нагоре, да представят децата, за да идваме, да продължават напред. Международният детски конкурс Южни Слънца се провежда под патронажа на кмета на община Петрич. В концерта при откриването на сцената се изявиха възпитаници на общински детски комплекс Петрич като домакини, които според статута на конкурса нямат право да участват в конкурсната част. Със свои изпълнения отправиха поздрав и прекрасни други танцови колективи. Община Сандански организира инициативата Заедно за по-чист град. Тя ще се проведе утре, 5 юни. Ще се почистват 6 зони на територията на града, предварително определени. Администрацията ще осигури ръкавици и чували на гражданите, които ще се включат в екокампанията. Подробностите от пиара на Община Сандански, Албена Бугаринова. Заедно за по-чист град. Това гласи мотото на инициативата на Община Сандански, която ще се проведе на 5 юни. А подробностите за нея следват в интервюто с Албена Бугаринова, пиар на Община Сандански. Това е една инициатива на Община Сандански, която е свързана с утрешния ден 5 юни, който е Международен ден за опазване на околната среда. Така че тази година решихме наистина всички заедно с помощта на гражданите, на ученици, на деца от Сандански да направим една акция, една инициатива за почистването на нашия роден град. Организирали сме общо 6 зони за почистване, които са ЖК Спартак, Околовръстен път, ЖК Изгрев, Смилово, квартал Крайречен и още една зона, мисля, че имаше, около Евангелистката черква. Почистването започва в 9 часа. На място всеки, който желая, може да получи чували, ръкавици, да получи указания къде и какво трябва да се почисти. След което се надявам всички, освен така да останем доволни и щастливи, заредени с положителни емоции. И да бъде почистен града, което е най-важното. Да, и да бъде почистен нашия град, да стане по-приветлив, по-чист. И се надяваме, че така ще има доста голям интерес и защо не пък да направим още една такава инициатива. Вече, между другото, за което искам да благодаря, се включиха ученици от първо основно училище и от четвърто основно училище. Няколко клуба пенсионерски също ще вземат участие, така че за момента мисля, че ще се получи една много хубава инициатива. Всички чували, които съберем, ще оставим на пътя или в близост до контейнерите, след което местната фирма Стройкомтранс ще извози всички събрани отпадъци и те ще бъдат депонирани в депото за отпадъци. Добрият пример, който ще дадем чрез почистването на град Сандански, е ключовият елемент за опазването на околната среда, допълва още Албена Бугаринова.
16 фолклорни състава от цялата страна са потвърдили вече участието си в юбилейното 10-то издание на националният фолклорен конкурс Оросевият Цървули Секинът, който ще се проведе утре 5 юни събота на площада в село Първомай. Тази година обаче няма да има конкурсна част, а всеки един от гостуващите ансамбли и състави ще представи магията на фолклорното ни богатство. На финал направа е организацията на юбилейното 10-то издание на националния фолклорен конкурс Оросевият Цървули Секинът, организиран от Фондация Гайтан, община Петрич, Народно читалище Димитър Благоев, кметство село Първомай. На сцената в най-голямото петричко село ще излязат утре призьорите от всички 9 години на фолклорния конкурс. В очакване сме наистина на 10-тото юбилейно издание на Оросевият Цървули Секинът. Потвърдилите ансамбли, участие ансамбли са 16 ансамбъла, което е много, държа да отбележа, много радващо, защото наистина, пак ще кажа, че ансамблите претърпяха една наистина трудна година. Така че за нас наистина ще бъде един истински, чисто сърдечен, приятелски празник между всички нас и колеги, и приятели, и участници. Така че утре 17 часа стартираме с много усмивки, много настроение и позитивизъм, разбира се. В програмата какво е заложено? Всеки ансамбъл ще има определено време, за да се изяви на сцената. Как е уточнението предварително с вашите колеги? Различно е времето на участниците, имайки предвид трудната ситуация, която беше, от порядъка на 15 до 30 минути на всеки ансамбъл по-отделно. Разбира се, танци и песни от различните етнографски области на България. Тази година така ансамблите, които ще участват, ще бъдат предимно от така от София до Пловдив, Пазарджик и насам, защото наистина пък и чисто финансово ансамблите наистина не могат да смогнат, бих могъл да кажа. Но въпреки всичко еуфорията, така и в колегите, и в участниците е голяма. Хубавото е, че немалка част от тях са подготвили специални танци, които ще представят на Оросевият Цървули Секинът. Така че очакваме с нетърпение да видим какво ще покажат и какво ще се случи въобще тук на сцената в Първомай. Традициите са хранени от поколенията. Богатството на нашата идентичност, красотата на носиите и българските хора. Това очаква всички зрители на 10-я национален фолклорен конкурс Оросевият Цървули Секинът утре от 17 часа в село Първомай. Така в събития видяхме по-важното с дата 4 юни. Нашият екип ви пожелава спокойна вечер с телевизия Запад. Темите в развитие продължаваме да следим и през почивните дни, а с още новини от Петрич и Сандански ще се видим отново в понеделник.